арена Армеец втори ден от квалификациите на Световното първенство по художествена гимнастика. 36-то поет за трети път. България е домакин на най-голямото събитие в света на художествената гимнастика. Световно първенство, рекорден брой участници, рекорден брой държави. Българките предстои да наблюдаваме буквално след минути. Нашите момичета стартираха вчера много успешно тази тежка, дълга квалификационна сага с съчетанията с обръчи. Днес ще представят прекрасните си композиции с топка. Аз съм Боряна Тончева, ще коментираме с Мария Кънчева, член на треньорската комисия на Българската федерация по художествена гимнастика. Това, което наблюдаваме с две думи, Мария, първо накратко за вчерашното представяне на нашите момичета. Имаше леко притеснение, но спасиха чудесно ситуацията и показаха наистина много силна игра и силни оценки. Смело играха. Добър ден и от мен. Трябва да ви призная, че аз самата се вълнувам изключително много като част от организационния комитет на това световно първенство, така че само може всички да си представяме как се чувстват и самите момичета да играят пред тази прекрасна публика в родната си страна. Имаше малко вълнение, но е много важно, че се овладяха и издържаха своите съчетания. Те самите са доволни от представянето си. Така че очакваме да ги видим отново концентрирани се и раздаващи се за всички нас, които очакваме спектакъла. След вчерашните обръчи, които представиха нашите момичета, с най-висока оценка от българките е Боряна Калейн с 19.050 и тя все още заема второ място в квалификацията на този уред. Непосредствено след нея е Катрин Тасева, лидер Влада Николченко. Предстои с обръчи да играят рускините. Но нашите, това, което е изключително важно да отбележим, имат много сериозна цел и тя е много високо добро представяне в отборното състезание, защото вчера завършиха на втора позиция след първия състезателен ден. Разбира се, това е много ранен етап, след три изиграни съчетания от всички отбори, но заявката беше дадена. На трето място след тях временно бяха украинките, но днес те отстъпиха пред Италия. Италианците с много-много силно класиране в момента. Изкараха оценки от порядъка на 19 с Милена Балдасари и Александра Джорджо Колезе за техните съчетания с топка. 19.250 за Милена и 19.300 за Александра Джорджо Колезе. Оценки, които можем да очакваме, че ще им донесат и място в финала на този уред. А пък за нас извода е, че имаме много сериозна конкуренция за отборното състезание. Третата обаче в отбора на Италия, Алесия Русо, така отстъпва на останалите две. Нашето предимство, смятам аз, е много хомогенния ни състав и трите ни гимнастички са много силни. Те показаха това през целия сезон, както и във вчерашния ден. Виждаме, че разликите между тях са много малки. Не трябва да подценяваме и отборите на Беларус и Израел, независимо от допуснатите грешки. Състезанието още не е започнало, както се казва. Много тежък маратон, 4 дни. Знаете вече, във всеки един от дните ще бъде изпълнено по едно съчетание от всеки отбор, като вчера и днес видяхме по три гимнастички на уред. В сряда и четвъртък продължават с две съчетания на отбор. И още едно уточнение. В крайното класиране за отборната надпревара, което ще разберем в четвъртък след края на квалификациите, ще бъдат събрани 8-те най-високи изборувани, 8-те най-високи оценки. Група от златни момичета в публиката: Християна Тодорова, Людмира Казанова, Симона Пейчева и Елизабет Паисиева. И всички те са асистенти. Да, част от организационния комитет в различни функции. Ето го и временното класиране в индивидуалното състезание. Влади Влада Николченко
младата украинка с много, много силно представена и в двата дни до момента. Мисля, че донесе много радост на публиката. Милена Балдасари заема второ място, Александра Джурчоколес за трета, Катя Галкина след грешката вчера. На обръч днес доста по-сигурна в изпълнението с топка. Открива тя своята форма. Тъй като в момента върви и квалификацията за многобоя за петия ден, е важно да отбележим, че състезателките се класират с 3 оценки. Независимо от това дали изпълняват 3 или 4 съчетания, трите най-високи оценки се взимат под внимание за попадане в първите 24 на многобоя, като има ограничение по 2 гимнастички от страна. Анастасия Закревчи, представителка на Молдова. Наблюдаваме в момента. След това ще видим ли топката Нейла Лавреновайте. Такъв е жребия на нашата. И вчера имахме възможност да видим двете близначки Лавреновайте в нашия ефир. И веднага след литовката ще наблюдаваме Диана Владинова. Тя е първата от българките, която ще представи съчетанието с топка. След това Катрин Тасева, последна Боряна Калейн. Споменах много силното представяне на италианките, на украинките и предвид големия зрителски интерес, изключително многото така искания, настоятелни от зрителите да показваме по възможности повече от квалификациите. Прекрояваме програмата на БНТ3. Уважаеми зрители, утре и в други ден ще се опитаме да ви покажем на живо и групата с участието на италианки, украинки и белоруски. Само и белорус. Отбелязвам, че Българската национална телевизия в момента излъчва паралелно 3 световни първенства. Едното от тях е на гребния канал в Пловдив, световното погребане. Така че за сметка на прякото предаване от гребния канал ще включим залата по художествена гимнастика. Добавям световните първенства по волейбол, второто първенство по волейбол с двете зони в Русе и във Варна. Мачовете националния отбор по футбол и Лигата на нациите. Изключително богата е спортната програма с много голям реализационен, творчески, журналистически ресурс от страна на Българската национална телевизия, но отговаряме на вашите очаквания и правим всичко възможно от утре да направим така, че повече квалификации да видят зрителите на Българската национална телевизия. Наблюдаваме състезателката от Литва и очакваме старта на нашите момичета. Сега очакваме изригването на залата, бурното посрещане на нашите момичета. Въпреки че е работен денят и вчера и днес, малки момичета дойдоха с български знамена да подкрепят, основно малки гимнастички да подкрепят българските момичета. Трибуните са на крака в очакване на първата от тях. Нямат търпение да научат оценката на
момичето от Литва. Ето го нашето момиче, Неви е готова. Последни секунди на съсредоточаване. Българска федерация по художествена гимнастика осигури преференциални билети за всички деца от клубовете, което им даде възможност да са тук и да наблюдават всички. Невяна Владинова с ново авангардно трико от Люспи, за да представи в по-така ярък образ хореографията на това съчетание. Диско хита In The Army Now. Този вихрен танц на Невяна Владинова зарежда публиката в залата и всички нас пред телевизионните екрани. Мисля, че Мария ще влезе в детайли по изпълнението, но на нас Невяна си е нашата гордост, нашата една от любимите ни гимнастички в света, разбира се. Много класа, много увереност лъха от нея във всяко едно движение. Тя е състезател с опит. Изпълни стабилно своето съчетание. Имаше момент на улавяне с две ръце, но той беше в интерес на чистото изпълнение и зачитането на елементите. Достатъчно опитна е да прецени, че не е идеален уреда, който идва към нея, и по-добре с две ръце, отколкото евентуална трудна грешка. Така, много че трудна топка. Е това с висока заложена трудност, нали така? Да. Очакваме. Виждаме повторение на един от изключително интересните елементи, които тя прави. Включително беше подаден за оригиналност, но техническия комитет не одобри нищо от подадените оригиналности. На всички делегации имаха заседание преди това. Така доста строги са те в своите очаквания да е нещо наистина с уау ефект, което никой никога не е виждал. 19.00 оценката на Невяна Владинова. 10.4 трудност, 8.6 за изпълнение. Прави впечатление, че 80 са техническите грешки. Да, много малко неща имаше, съвсем дребни тези. Това подсигуряване с две ръце. Може да имаме една съвсем дребна забележка към един от скоковете. Много силно изпълнение. Трябва да отбележим, че това е една от най-високите оценки от изпълнение, които виждаме за деня. За момента Невяна се нарежда на третата позиция във временното класиране за индивидуалната битка. Преди нея са Влада Николченко и Милена Балдазари, украинка и италянка, преди Невяна Владинова. Вчера тя получи оценка от 18700 за обръча, който представи. Сега вече прекрачва в зоната на 19-те точки. Малцина са гимнастичките, които я прескочиха за двата състезателни дни. Влада Николченко и Милена Балдасари са две от тях. Александра Джорджо Колезе
по-рано през деня. Сега Катрин Касева. Бранимира Маркова, главният мениджър на националния отбор индивидуално, е треньора, който съпровожда нашите момичета, тъй като само един човек има право да наблюдава от състезателната част изпълненията. Прекрасна, с изключителна лекота изпълнява своите съчетания. На пръв поглед изглежда, че няма чак толкова рискови и сложни неща, но тя умее по изключителен начин да прелива от движение в движение, изключително спокойно да реагира към уреда и това придава една страхотна лекота на нейната гимнастика. Страхотна танцувална Катрин по мюзикъла. Лала Ленд е поставена тази музика и тя интерпретира по възможно най-добрия начин. Изключително пасна на нейния темперамент този музикален избор и тази хореография, която виждаме. Мисля, че и трите ни момичета, които са толкова различни всъщност като характер, намериха своя образ благодарение, разбира се, на целия щаб треньорски хореографи, така че да виждаме различни, разнообразни образи в техните композиции, не само висока трудност. Оценка 19,400 за Катрин Тасева. За топката, която видяхме, 10,9 е трудността на тази композиция. За 8,5 беше оценена тя от съдиите за изпълнение. 8,10 са ненаказанието за технически грешки. Така че още една 19-ка в актива на българките. Катрин Тасева изпреварва Милена Балдазари във временното класиране с 7-10 и се доближава на 4-10 до Влада Николченко. Важна е квалификацията, уважаеми зрители, каза моята събеседничка Мария Кънчева за индивидуалния многобой. Важно е да класираме две българки и то в водещата група, топ 12. Защото там ще бъде концентрирана мощта на световната гимнастика, тези гимнастички, които ще определят развръзката за индивидуалната титла в многобоя. Състезателките на Киргизстан се редуват с нашите момичета. Те нямат отбор. Участват с цел квалифициране за многобоя и за финалите. Но с последните силни аплодисменти,
Рете и на третата българка Боряна Калейн. Изключително вълнуващ, направо смразяващ този кадър точно преди излизането. Последния миг на концентрация. Успех, Бобе! Тя е изключително енергична и много емоционална гимнастичка. Мария, според мен от това дойде тази грешка. Ти ще кажеш на пирует панше. За съжаление, много груба грешка. Една точка е това падане, което видяхме. Виждаме, тя също е разстроена от това, че не можа да излезе от ситуацията. Усука се. Буквално се усука горния и крак, не беше в точна позиция на шпагата и оттам не успя да се изправи. И видяхме голямата неточност. Да, като изключим това, като изключим това прекрасна, но за съжаление... Да, със сигурност ще бъде отбелязано, но нека да кажем, наистина това е много трудна топка има Боряна Калейн и в трудностите с тяло. Кажи, моля ти се, това фуете с обороти, които, не знам, съдийките завивали им се свято, като ги броят каква стойност има. Точка и две. 6-2-4 е това, което видяхме, че завъртя. Точка и две беше само фуетето, нещо, което само тя изпълнява в момента, да, в световната гимнастика. Света, да. Боряна е дебютантка абсолютно на световно първенство. И видяхме и тук на световната купа в София, че когато я понесе емоцията, наистина имам чувство, че трудно все още се овладява. Да, този състезателен опит, който се изисква във времето да се натрупа, все още и влияе. Все още се вълнува повече на по-големите състезания. 17,7 е оценката, която виждаме. Добра оценка за трудност 10,4. Този пирует, който не успя да направи, е за 5 десети. Така че виждаме много добра оценка за трудност. 1,6 са техническите грешки и 7,3 крайна. Разбира се, има нарушение и в оценката за артистичност, тъй като се нарушава композицията при подобна грешка. Истината е, че е една от добрите оценки отново, но не е достатъчно добра, за да може би да видим сред финалистите при всички случаи, защото има две българки с по-високи оценки от и нея. И това, което ни вълнува пряко в момента, е отборното, защото така всяка една оценка е много важна за отборното класиране на България. Да кажем, че Боряна Калейн и Невяна Владинова играят по три съчетания, т.е. и трите им оценки, получени в квалификациите, ще се
зачитат в онази квалификационна листа, която ще определи финалистките за индивидуалния многобой. Катрин Тасева играе 4 съчетания. Катрин в момента е на втора позиция във временното класиране. Влада Николченко води, Милена Бълдасари трета, Невяна Владинова четвърта, Александра Джурджо Колезе пета, Боряна Калейн шеста, пред Катерина Галкина, която е звезда в световен мащаб в света на гимнастиката. Това завършваме това наше пряко включване. Нашите водят пред Италия, Украина, благодарение на високите оценки, които взеха и Катрин Невяна, и подкрепата все пак на Боряна Калейн, защото и при италианките, и по украинките, които следват нашите, има трета гимнастичка, която не е достатъчно убедителна. Така че до тук добре, остава да видим развръзката. Днес 19 часа е прякото ни предаване от церемонията по откриването. Студийната ни програма започва в 19, церемонията 19:15, но ние ще се включим преди това за квалификационната група с участието на руските гимнастички, така че до по-късно днес.